Здравейте, аз съм Снипсъка. Аз съм Хок 17, ето ме. И ние сме... Funny Game BG. Да, имам две пръста. И така, днеска ще снимам Survivor. И не, днеска ще имам доста епизоди, надявам се. Имам вече едно дърво. Иха! Да продължавам същия. Сега първо да съберем 16 дърва. Абонирайте се за канала ни, за Facebook страницата ни и за моята страница, отделно на Pro 17. Скоро ще се направя така. Тук е някой от всяка половината дърва, между другото. Колко дърва има събрани? 7. И аз. Дай там да покажеш на хората колко хора има в сървъра, не? Много. Двама. И то ни. Ето, сега не е хубаво да влядат, че... Много ще пичат. Да, аз мини хайпето за да влядат. Много. Все едно, ако искате да играете с нас, пишете в коментарите. Не ще сложим IP-то на сервера. Съдействието майка, бункери! Какво ще сложим IP-то на сервера, бе? Да, нищо ми се сменя спиранета през 5 минути. Аре, аз ги събрах. Аз не. Колко дърва имаш събрани? А? Но 14. През микрофона, че... 14. Ай, аз имам 64 обработени вече. Защото си ги обработих. Вече имам 16. Чакай. Не мога да се телепортна, през телепорта, какво ще кажеш? Чакай, да има телепорт още. Открих прасенце. 3 пържоли. Чакай, искаш да ти дам един подарък. Да. Къде си? Ето. Иха. Ето е! Чакай, ела, следвай ма. Май някъде си направим къща. Да, не къща ми сега първо, къде ще пренощуваме и някъде вътре в планината. И по-късно, докато съберем материали, т.е. сигурно във втори епизод ще бъде вече това, ще си направим къща. И тук ще оставя крафтинг тейбъла. Така. Направи с кръка. Ай сега. Аз направих на мене. Тук поне има камъни. Те ще ни трябват, ако не знаете. Аре един бой. Виж кой имам. И аз и сега ще имам. Не бе, сега се легава, ай деха ми материалите. Аз мога, бащи не. Аха. Така. Легал, е. И толкова голямо майше. Идеално колко. Точно. Да, ме реши ми помагаш. Не заслужаваше това, което ти дадох. Аре и ти отивай там, аз ще събера малко семена за фермичката. Аз вече имам едно семе, да се похваля. Лигал, yeah. Лигал, yeah. Търся семена, открих крава и вълк. Има вълк тук, ще отида да го убия. Валдъра го убих, трябва да ме напада, очите му станаха червени, сигурно съм напушил. Взех още 3 меса от крава. Има и кожа, пусна 2 кожи, ще си направя бутушки. Трябва му 4, аре. Аз съм супермен, аз съм Херобрайн. Аре бе, колко трева чупих хен. Семи, падна. Взех го. Ти там ли си? Да. Задай сет хом. Не забравим. Вече имам 3 семена. Това са много. Нали?
Давай, давай. Едно. Айде, 4. 4 семена. 5 семена. 4. От 5 станаха на 7 вече. Добър съм. Имам 7 семена. Каха? Това ли ще е къщата сега? Да. Аз ще ще направя врата. Бе. Двете врати са готови. Обаче, и сега трябва да съберем едно нещо, което много трудно се събира. 2 пръста. О. Много трудно. Ага. Събрах ги. Много съм добър просто. Иска да ти разкажа как ги събрах. Не. Защо? Че сега как събера пръста. Тръгваш, виждаш, чупиш, взимаш. Разбра? Или е твърде сложно? Много сложно. Ще направи пещ. А въглища и да имахме. Да сложи ли табела превейте? Това ще е едно тъпо. Събере малко дърва. Аз събирам камъни. Добре, събере малко... камъни не трябва да събере дърва. Чулям. Ще преместя крафтинг тейбъла вътре. Събери дърва, чули? Ще направя една брадва. Събери дърва, знаеш какво означава? Не да си правиш брат, вие. Аз направих чест. Опа, съм проблем. Да сложи табела превейт на чест. Така, 7 семена. Така. Хилата ще ми това и така, готово. О, виж, си напълнихме честа догоре. Аз сега ще направя място за фирмичката. И де ги обработва по дървата. Добре. И пръст събере, обаче сега без възраст. 7 пръста трябват. За това. За семената. Копам. Цял ден си копам. О, аз съм 27. Какво? Пръст ли? Да. За да ми се събереш на първо. 27, така? Да. Я ги остави в честа. Къде съм? Същото ли? Той ще бъде пирамид. Оф, сега мутика трябва да правим. 3, 4, 5, 6. Оф, ще направя една каменна кирка аз. Аз имам. Каменна? Мама, направи. Добре, ще направя скоро. Инвестиции. Кабел стоя. После ще направим мутиката. Ще трябва точно вече. Нямаме ли го? Нямаме овци. Аз видях една. Не бия. Жал ме. Ко? Жал ме. Ще ти затворя ако биеш. 6. Ай, това не мога да преброя. А имаш ли храна? Ти? Не. Ако видиш някакви прасета или такива говеда, ги убие. Чуля? Да. Значи сега ще ми трябват сиц, дърва. Ще направя една мутика. Окей, на мутика. Значи сега. Имаш това, така ли? Какво? Кирка камен. Да.
Мелон си се махат, защото ни трябва факли. Дай дървата. В честа съм. О, 64. О! 64. Аре, аз правя вече факли. Трябва ли ти бон мил? А? Да, трябва ни доста. Ще ни трябва да. Мелон си също ще ни трябва, баш вече в пещерата ще намерим. Мината ли? Нищо, че още нямам такова. Зомби! Чакай. Аз го убих. Зададе ли сетхол? Да. И аз. Пари! Чакай, идвам. Yes. Бягай! Те са в вода, не мога гръмнат, бе. А, могат. Виж какво намерих? Ти ли му ударя? Не. Его. Виж какво му ударя. Някакъв маняк. Брат. Айде. Вече имам и 6 болни от мен. И лък не... пусна ми лък. О. Може да го правим? Крипър! Той е много гадно гръмно. Не успя да те оцели. Зомби! Две. Ти ги убий. Аз ще гледам да избягам, като ти ги убиеш. Аз ги убих. Аз ще да откъде да взема още. Захарно тести. Ком оцеляване. Готово. Аз съм вкъщи. Вече имаме 11 факли. Имаме и 8 торча. Чуна? Да. Махна се. Посях ги. Малките ми растения, те. Много 12. Това. Това бе. Факт. Винаги забравям думата. Бон мил. Не бе. Такова. Въгнища! Казах го. До тая. Я дай малко... Имаш ли бон мил? Чук. Взимам фермата аз. Ти имаш такива ли? Чакай, твоите. Направи място от другата страна за твоите. Вече имам 9 сиц. Колко имаш? Какво? Сиц. Нула. Нали държиш, бе? Едно. Пак нещо. Дръпни са. Ща, хакне и сега. Не знам, аз много ми харесва това да оцелявам. Имаш ли бомбил? В честа. Сиц. Колко сиц имаш? Го посяй. Така се каже. Посей го. Колко сиц имаш? Чула? Аз си говоря, обаче кой ли ме слуша? Нямам нула, имам нула. Нямам нула, имам нула. Вау! Вой, пак. Убих го! Убих го. И ме убиха. Бързо пиши пак и си замяйте ми. Аз да дойда ли да помогна? Защото съм корак. Чай, че нещо лагна. И пак ме бият. Да се телепортна ли? Не, аз дойдох. Те ми ти къде са? Тука. Взели ги? Да. Чакай, искам да се снимам. Ела. Вижте с F5. Да.
Афро навсякъде. Растете, милички. Ще направя 2 хляба. Готово. Много съм тъп. Кое е това? Кое? Чакай. Кое бе? Това. А? Не знам ако го служа. Крава! Крава! Елама краво! И паяк. Къде? Аз го убих. Ай, пък как винаги ги хващаш тия гадни? Аз хващам само яките. С X-ray виждам един парак. Нищо, че нямам X-ray. Събрах ги. Хом. Аз съм от къща. Хом. От... Тук факли. Точно ли имаше? Да. Ти ли го бей сложил или не? Не. О, супер. Аре, бей къща. Фирмичката колко красиво е станала. Сигурно, защото аз се направили. Имаме колко факли имаме? 4. Ти ли ги сложим? Да. Те не сготвените, така да се каже, не ги взима да ги ядеш. Аре в това. В мината. Факли? Не. Чакай, имам ли камъни, бе? 49 камък. Имам. Той в мен има много. Чакай, ще направя още една пеща. Не, ще използвам другите необработени дърва да направя пак лъж. Ей така, така. Я да и другите. Дръпни си. Я и след мината да приключваме. Кара малко да слизам надолу, докато има търчо, колкото има 4 търчо. Шпих факлата. Така не останира. Чак малко, лаза малко назад. Лаза малко назад. Да. Не, чакай, че му мина, не искай да съм била по теб. Така, сложи ли торчи? Чакай, лаза малко назад. Не. Ока ще. Не, че трябва да се връща. За да си направя кирка. И сега за кой ще използва пръчките? Вземи момена. Дървена. Ще направя... Имам 30 факли. Чуля? Да. Като вървя се блъскам на тавана. Искаш да видиш за теб. Я виж колко минути снимаме. Или пък ти с кое... ти пък с кое снимаш, бе? С рапски? Да. Я и вече да приключваме. Още малко, аре. Колко е часът? И 40. О, да, аре вече да приключваме. И очаквайте в следващия епизод. Аз бях Хок 17, това е Снипсъка. И ние сме Funny Game България. Чао! Чао!